с картите на пиятник класик. Ето аз съм си ги разделил на две купчинки. Ето тази ми трябва. Така, ето, редиме картите. Ето, караме на зрителите да си изберем карта от тези. Ето, сега ще е жокерът. Ето да видите, че не събирам поред. Ето, долу, отгоре. Няма значение събирането. Събираме. Ето, пак събираме. Нали, питаме го в коя колонка му е неговата карта. Той сега казва в тази. Ето така събираме. Пак. И сега само с докос ще познае коя е неговата карта. Не е тая. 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 Не е тази. Не е тази. Не е тази. Така, мисля, че не е тази. Ето, това е неговата карта. Ето, жокерът. Как става този трик? За целта ни трябва 21 карти. Редиме ги ето така. Ето, така ги редиме. Не са задължително да са тези, може които и да са. Така. Караме зрителя да си намисли на ум една карта. И той, например, си намислял тройка каро. И го питате в коя колонка ти е картата, той ти казва в третата. Събирате така. И веднага след това взимате неговата колонка, в която ви е той казал, и правите като сандвич. Ето. Така. И отгоре като две филийки и в средата салами, как се казва. Ето, събирате. И пак почвате. И така 3 пъти. Ето един, това ми е втория път. Така. Ето сега в тази колонка сега правите пак. Ако искате, взимате тази или тази. То слагате отгоре. Казвате ето. Няма значение как се събират картите, нали казвате, но гледате да го правите като сандвич. Така. И пак отгоре слагате другата колонка. Гледате да не размешате картите само. Ето последен път го правите. Така. Пак събирате и го правите като сандвич. Ето тази е неговата колонка. После тази. И сега правите, например, отгоре. Ето. И сега неговата карта винаги ще е на 11-та позиция. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ако искате правите актьорски движения, ето, например, не тази. И така, 8 карти. Ето. Чакайте, че изгубих бройката. Ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 карти махате и 11-та е неговата. Това беше.